Здравейте, приятели, аз съм Ники Чено и тук при мен са Дидоди и Файс. Здравейте! Той се караш колата? А с дабо я помпаш и какво стане? Какво ти е нещо дед караме? С кой? С турбото с кое? Това е прекрасно творение. Съшифта ли е турбото? Ами, не мисля, че имаме турбо на тези неща. Няма турбо, бе, това прилича на играчка. Бе, настигам ва, настигам ва. Минах някой. Динка. Айде. Лад, как се станах? На къс пас, на къс пас. Какво стана? Кой бутон е ресета? Си сейф. Играме GTA 5-ичка с МСА ТВ-та амфиби. Тежки скамази. Най-важното е, че не съм последен. Как не си последен? Майко ми отисна километра пред мен. Какво става тук? Айде, вижте. Гледа сега като клопнеш колко е яко, човек. Човек, това нещо няма сила да изкачи байра. Парпориме си на водицата, тежко. Ле. Сега в язовира ли? Айде, хубър дам. Знаеш да има турбо, е. Турбото е много яко нещо. О, дрифтира във водата, стабилно. Кастана въпрос е, игра състезание. Видяхте ли новия български филм, който ще излиза? Не. Да, между другото, видяхме трейлера. Бързи, яростни. Вътре участ... А, как ма мина, бе? Натискаш и! Какво? И, бе? Натискаш и. Ама ти се сети да ми кажеш, бе! Бъй, какви хора! Бъй, видяхте ли читера? Аз се знаех, като не. Аз не да го знам, бе! Гле, как ме мина? Човек! Беше казал, бе! Бъй, аз се забил. Да беше попитал. Квалифицираме епизето, дисквалифициране. Йоп! Аз съм първ за сега, много добре. Аз цъкнах, ей, на това. Да, за филма. Вау, няма да ни кажеш, че... Ма то пиши, то пиши горе в ляво. Къде бе, на мен ми пиши никъде. Горе в ляво, изписа. Ние сме честни хора, вярваме, че няма, ти кажеш, че няма. Аз минавам от ясно. Пак не аз си първия, брат, пак не аз си първия. Е, сега ще не стигна, нещо се усрах. Аз се ударих нещо, между другото. Ама, what? Как ме да стигна? Holy moly. Бре, то е път с ляво. Ой! Забута е! Ай, чао, ей! Много добър беше тук. Чието виж играеш. С моите 15 конски сили. Когато съм карал аз тук, тратинетка. Това между другото прилича на нея старичките електрически колички, деца. Е, прилича на мотокарче, мини. Мини мотокарче. Внимай да не паднете към дупка. И бати дупката аз. Пролетна. Разцъфна. Две обиколки ли са, колко са? Да, две обиколки са. Две обиколки, чиста скамазня. Ти си на километра отзад! Ник че ще го затворим с една обиколка си. Да. Това че се ударих, аз ще видите като се засира. Може. Добре. Аз ви виждам вече между другото. А може ли да се лети сега, има ли бутони за летене? Ааа, много искаш. 3-1. Не сега да не те видя да почнеш да летиш. О, да. Сигурен съм. О, дами господа. Това е моето скрито чити. Скамазно бутонче. Настигам те! Уп! Ами ти ми идваш, ти ми вземаш от струята въздуха. Айде! О, литнах човек. Нечестник съм аз. Струята въздуха. Тежек човек. Ай, стига! Стига да градим от въздуха. Ма пак си по-бърз, какво става тук? Окей! Айде! Скамазия, чисто. Мама се кара третия печели. Дали? О, ти си зад мен! Леле! Как ме да стигаш? Бъсни го, Никич, бъсни го! Не му дай да се мине! Да, ето ще ти ми прахта! Как сте по-бързи пак? Оле, моле! Това е нечестен чойтинг. Ай, Никич, колай бе! Както казахте, двама се карат, третия печели. Айде! Бъде път! Шо ме буташ, бе? Ти ме буташ! А, как ще пръкна така тъпо, е? Йес, а така, отзоба. Лабо. Трети пък влезе в играта. Айде, втория. Ще дойде на първо място, естествено. Е, накрая ли ще обърне работата? Ти остана назад в историята. Не, не ми гони, не ми гони въздуха. Задай го този рядък въздух насам. О, не! Колко беше от мене. Аз оправих мантинелата. Преплесна ли мантинелата? Искам тежко. Тежко ме завъртя. Само видях как се удари в това. Never fucking lucky, mate. Айде! Тежки скъм... О, прибраха ми се колелата. Това между другото ме забърза във въздуха. А, ще знам вече. Верно? Да. Ой! Във въздуха ще тях да обърна пътя.
Виждате? Това ще е излага, във въздуха! Измами ли го? Да! Искаш ли летене? Е, много тъпо, при цялото време бях първия, не е честно. Ники, че финишира. Ще направим още едно сега, да се отсрамим. Естествено, ще има още едно. Чакам би. Скамазилището. Ей, с дрифтерини. С дрифтерини, бе. Ао, дай ми стърпи. Дай ми стърпи, ролплейнг. Ти финишира ли, лад? Да видим, охо, 12 бинки. 8000. 12 бинки скинс. Ето. Втори. Е, сега ще взема. Втората ще взема. Сигурен съм. Сигурен съм. Бе, не може да се каска, човек. Winning false facepalm. Добре, а как да... Опа. Как да таковам да дам за пария, човек? Как искам да въбетна? Continue. А, ето. Аре, ако сте много отворени, служете 1000. Айде, слагам 1000. Айде бе! Continue! Нека най-добре да спечели. Слагам 1000 обаче на себе си. А, той не мога. Да, пак ще... Файс, той път ще не кажеш нещо, което не знаем. С и... Да не играеш нечестно. С и са прави всичко общото с тези коли. Така като гледам, имаме гигантски двигател от Boeing 747. Дали има турбо това нещо? Ами, сигурен съм. Ама с ето ли се пуска? Да. Турбо! Ооо, скамазията е пълна. А, видя го. Видя го. Не, как се запуснах в тебе, човек? Ооо, човек! Ти даваш на чанс скорост. Знаеш как се спрях? Откога искам турбо в тази игра? Това е то. Човек, тези колички сега ски бързи между другото. Оп! Ай, как ме завъртя с камас? Завъртяхте, млад. А така, бейца, тая печеля. Ще взема парички. Ти си добре от мен. Къс става дума за парички. Не, няма да съм вечно втори. Сега да стигам, ще видите вие. Само не стане пак в края да съм... Да стана последен, че... Ой, да оцелим дупката. Да си паза силите. Дупката е доста тясна. А, и аз се развозах тежко на дупката. Майко... Айде! Развозахте ли си на дупката? Не. Не, не успях. Аз карам по стената, не знам какво става, ама карам по стената. Едвам балансирам, обаче държа положението. О, литнах! Бъде, нека ще е много назад. Много е назад. Айде! О, човек, прелетях на теб! Ай, бягай от къп. Ооо, как ми завъртя, не! Как ми завъртя? Така. Това се заслужаваш! Това се заслужаваш! Излетях извън мапа. Не! Той мап е мега як. Айде, втори съм, нами господа. Моля! Защо ме прати така назад в историята? Нека ти. Играта е с камази. Внимайте с спиралите, момчета. Спиралите са яки. О, добре, оцелях, всичко наред. Аз намерих къде дава булснята. Оу, размазах се от това. Айде. 50 RP за размазването. Благодаря. Второ обиколка ли е това? А не. Две обиколки ли? Майко мил. Да. Човек. Чай, това не е второ обиколка. Може да е втората обиколка, не знам. Или може би е просто същия сегмент. Не, две обиколки са. Ле. Ти не стигна ли ме? Почти. А това ти зарежда турбото, аха. Да, затова ви кажа, че намерих буснята. Майко мила. Размазали сте тежко. Нишки, срещу мен е църкът, ще им взема аз парите. Даже ми изпада бронята, човек, след това е. И на мен между другото ми пада тежко бронята. Фак! Добре, аз просто това някак да го финиширам. Мамка му! Аз съм много добър обаче на това ниво, нямам грешка, момчета. Най-епичното прибиване. Тя. Е, това май края на първата такова. Първата обиколка. Аз се моля втората да катастрофирате. Еме, изпадате на вас, бравите, да видите какво е. Твърде добър съм, брат. О, сигурен съм. И след малко гледаш, ти до ти експлодят. Иде кълня, е! Изхвърчах от мапа отново. Литнах. Остава тази карта, брат. Тежко уруча съм. О, виждам година вече. Аз ви виждам и двамата. В стратосферата. Аз виждам на километре от... Къде е края на тая обиколка? Обещайте да ми викате Европея за орбита на Юпитера.
Айде! Оле, я след това тъжко. О, че още викенд смяте. Добре, защо не мога да използвам във въздуха? Къде сте? А, виж се много назаде. Ник че ли е това отзаде? Виждам го, виждам го. На години назад. Бъде, ма толкова напред. Is this real life? Това между другото, тая количка е уникална. Много мекет. Сега искам игра с турбо, защото с турбо като е, трябва да го преценяваш. Оооо, стената! Трябва да го преценяваш. Точно. Да знаете, има една напречна стена, да внимавате да не ударите. Аха, окей. Ей, втора обиколка на накрая. Стигнахме на втората. Да, лап 2. Аз съм на посредата на първата. Каре, ще задобреш някакъв път. Се размазах, сега е сватия шанс. Идва, аре, някой ще ме настигне ли да такова да... Не, не, аз да ме е по-интересно, защото аз... Аз да взема да се бъснате 4 пъти да... Колко да секунди си от лап 2? 22. Майко мил. Смятай, значи си 20 секунди продан. Да, сметни. Тама да се бъсна един път. Аз още съм на първата обиколка. Горе-долу сме на равни интервали. Значи ако затворя физето, съм номер едно. Яп. Втора обиколка, не. Са ли почва втора? Почва 20 секунди сме разлика всички. Аз съм на 40 секунди от него, 40. Ле-ле-ле-ле. 26. Тази скорост, това нещо. Тежка е булстня. Шно, яко е това. Колкото по-бързо се движиш, толкова по-бързо се бустваш, мисля, че. Поне такова чувство имам. Ууу, как излетнах. Много клейм бонус аларт, какво? Някакъв аларт ме ли? Много си бърз. Бързакис. Дидакис, бързакис. Дидакис, бързакис. О, е тук спиралите мога да фейлна. Кажа, не трябва да фейлна спиралите. Добре, това винаги го взимам, обаче по-нататък става лошо ми е просто. О, тук е перфектно. О, този път спиралата е взех чудесно, брат. Спиралите са лесни. Трудната част е тук, където може да се излети от мапа. Каквото направих аз. Не, не са спиралата се взема от мапа, така че не знам за какво става дума. What? Майко ми! Пръсти ми се изпотиха, брат. Не съм бил толкова пред никога. Преобърнах се 50 RP за прибиване. Това е то. Аз ги захвача. Човека се въргавам по тама, нещо хвърчат врати, бои, огледала, 50 арпи. Айде, спиралейшън! На втората стена съм. Значи зад мен някъде или? Аре, момчета, що сте толкова добри, прибити се веднъж. Аз се прибих бояха, ти трябва. Ти победи с чит, брат, сега искаш да... Не е чит! Аз победих това, да. Аха! А ти ли победи? Да, а той победи. А той ни каза дори, че можело да се пуска по вода и на настигна и на мина. Тотален чифт е Рони беше. Ама ние ще осъдихме за това. Влача се. Аз казах, че втората ще се реваншурам за първата и... Реваншурен. Що е? Идем, идем. Айде. Вече съм и тежко на дрон. Че, не си зад мене? Не съм ли? Нямата. Аз летя вече напред. Ти още не си излетял. На коя минута сте от второто състезание? От второто обиколка. О, леле, леле. Аз съм налетен от сега аз. Я да те видя, отзади виждаш ли се? Ти сте секунди пред мен. Не, човек. Не. Ти си много летах. Бъде тук, тук може да се прибия, много летнах. Мали. А, добре. Давай. Бъде, прибих се, прибих се. Фак, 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 фак. Бърз, бърз, турбо. О, виждам те. Айде, на минимапето. Не, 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 пак се прибих. Не, не, не на края. Как да рестартирам, как да рестартирам? Спавиш. Е, май беше. Да, или е, или е. Аре, или бе, с мишката, с сейф. Или е, или е. Аре, бе, какви... Вау. Не, не знам наистина. Или е, или е. Аз съм долу. На мен ме спър... Е... Оооо! Вау! Никича! Вие сте най-добрите приятели. Казвай със се или със се. Най-добрите приятели. Не, то свърши вече, има да значение. Спокойно, аз все пак съм на трето място. Въпросът е да мога да финиширам. Как се рестартира, защото аз ще излеца? Не да знам, то автоматично ма рестартира. Не финиширахте ли, бре, момци? Аз ще да финиширам, ако не ма бяхте излагали. Скоро бутон. Скъм аз! Нямам думи. Ей, мислиш, айде, че... разбих се. Това не е честно. Добре, мога да наваксам. Мога да наваксам. Не, не мога да наваксам. Аз ще прави, че трябва да рестартираш, брат. Нали те виждам, че си правилно караш. Не, разбих се в стената, мисля, че трябва да рестартирам. А, това не беше честно никак. Фак, не. Май,
Аааа, скамази. Скамази, господин Файзи. Който лъжете ми казвате, чакай как да рестартира. Успях. Поне станах. Вау, трето място е, това е. Тук тежко ми върза, че дедак се размаза и не знаме как го рестартираме. Да. Стоях бях... от 20 секунди човек на земята. Ако бяхте се потрошили още малко, можеш и да съм втори, примерно. Ай чао, че бъде то скоро прави тук, ай чао. Цъкнете бутоните на тези двамата скамази и извашите до следващия път. Чао!